Днес светът отбелязва рождената дата на Фредерик Бантинг. Именно този ден е определен и за световен ден за борба с диабета. И това не е случайно. През януари 1922 година в Канада доктор Фредерик Бантинг инжектира за първи път инсулин на умиращ от диабет юноша, 14-годишният Леонард Томсън, и по този начин той спасява живота му. В световен мащаб от хроничното заболяване страдат над 360 милиона души. Изключително стряскаща статистика, но факт. На диабета се дължи голям дял от разходите за здравеопазване в много развити страни. Терапията на диабета поглъща над 10% от бюджета на здравеопазването на всяка държава, като по-голямата част от тези пари отиват за лечение на сериозните хронични осложнения. Какво трябва да знаем за диабета? Как живее един българин с заболяването днес у нас и кои са основните рискови фактори за развитие на болестта? Това ще разберем в следващите минути от един от най-стъкнатите специалисти в борбата с диабета, не само у нас, но и в световен мащаб. За мен е чест да приветствам с добре дошъл в нашото студио професор Драгомир Коев, който е основател на клиниката по ендокринология в Медицинския университет във Варна, бивш директор на научния институт по ендокринология, геронтология и гериатрия при Медицинска академия София, ръководител на клиниката по диабетология в същия институт, почетен председател на Българското дружество по ендокринология и бивш главен републикански специалист по ендокринология към Министерството на здравеопазването. Това е само една малка част от богатата визитка на това светило, да кажем, безспорно в тази област. Добро утро, професор. Добро утро. Как се развива заболяването диабет през годините и увеличават ли се диабетно болните? Така, каква е тенденцията? Прочетахме едни доста стряскащи данни. Това е истина. Така е. В целия свят, не само в България, с течение на годините се увеличава броя на болните от захарен диабет. Захарният диабет е едно заболяване, което има генетична основа. И семействата, в които има болен от диабет, с годините тяхното потомство също е склонно към развитие на захарен диабет. Аз работя в военноморската болница и когато дойде при мен болен с някаква висока кръвна захар, първият ми въпрос е: имате ли кръвни родини болни от диабет? Тоест наследствения фактор. Наследствения фактор. И тогава вече може човек да се ориентира и по-добре как да продължи по-нататък и лечението, и всичко останало, свързано с диабета. Момента, наистина, количеството, броя на болните от диабет расте. В България в момента около 8,5% от населението има захарен диабет. Но всяка година този процент се увеличава. И може би след няколко години ще стане 10% от населението. Да, имаше такива прогнози, доста да. Неоптимистични. Да, 10% се очаква след няколко години да се увеличи броя. Това означава, че трябва да се вземат строги мерки, да се приучат болните, да се предпазват от развитие на захарен диабет, което е много важно, макар че генетиката има своето място. Да. Освен генетиката, професор Коев, да кажем, кои са основните рискови фактори за развитието на захарния диабет и може би другото важно нещо, как хората наистина да се предпазват, както казахте? На първо място слагам храненето. Защото българският народ обича сладко и си хапва много сладки работи. И напитки, и други, и десерти, и всякакви други да. Сладкиши. Трябва да се ограничи консумацията на захар, захарни изделия, мед също, макар че медът е много полезно нещо, но трябва да бъде с мярка. Това е едното. Второто, физическата активност. Когато човек има физическа активност, мускулите като работят, те консумират захарта. Те намаляват нивото на кръвната захар, защото отиват за енергия на мускулите. И затова спорта, затова туризма и всякакви други дейности, които са свързани с мускулна работа, намаляват риска или подобряват диабета, ако вече го е на лице. Да.
Стресът в ежедневието? Стресът също има значение. Също има значение. Когато човек е ядосан, когато човек е нервиран, то отделя хормони, които увеличават нивото на кръвната захар. Това е реакция, която е за организма добра, защото тази висока кръвна захар отива за консумация от мускулите и мозъчната тъкан. Но тъй или иначе, когато това е вече редовно явление, става вече и постоянна висока кръвна захар. Така че стресовите състояния също имат влияние за появата на захарния диабет. И един болен, който е бил така при спокойни обстоятелства с гранична кръвна захар, ако почва ако стане така, се ядосва, ако има проблеми някакви тежки, веднага се отразява, веднага се вдига кръвната захар. Но ще да обобщим всъщност на норменото тегло, наследствеността, да, липсата на физическа активност достатъчна и стресът. Това са основните фактори. Да. Кои са основните видове диабет? Всъщност знаем, че има няколко типа. Добре, да ги... Има няколко типа. Тип 1 диабет, това е диабета на младите хора. И при децата, да, и при юношите, и при младите възрастни хора, младите, като казвам, до 30-40 години. Това е тип 1 диабет се нарича, тъй като при него причината е недостига на клетки, които произвеждат инсулин. Те са увредени тия клетки и затова храната, която поемат, не може да бъде усвоена поради липсата на съответните хормони. Това е тип 1 диабет и този тип диабет е при децата най-често, и подрастващите, и младите хора. При тях е задължително невъзможно да се подобри състоянието, ако не им се прави инжекция инсулин. Това е най-главното и най-важно лечение, за да може да се поддържа една нормална кръвна захар. Защото високата кръвна захар води до увреждане на много органи, диабет на полиневропатия, т.е. засягат се нервите, да, засяга се възможността за физическа дейност и така нататък. Значи, много е важно редовно и системно да си лекуват с инсулин и да си проверяват кръвните захари. Особено когато пък има някакво стресово състояние, още повече се покачва кръвната захар. Затова трябва и да имат един по-спокоен живот. Вторият тип диабет, това е диабета на възрастните хора. На 45-50 години. Този диабет не е свързан с недостиг на инсулин. Там има инсулин. Обаче, поради затластяването, най-често поради затластяването и поради нарушените правила, така да кажа, за хранене, преяждане и т.н., кръвната захар се повишава и тя може да се овладее вече с таблетки. Таблетките, които подобряват чувствителността на рецепторите в тъканите да усвоява захарта. Значи при първи тип диабет има недостиг на инсулин, при тип 2 сарческия диабет, недостиг в тези клетки, които използват диабета. Те не могат да го използват. Те са увредени, тия клетки. И затова няма нужда, като се диагностицира захарен диабет при възрастните хора, не се започва с инсулин. Започва се с таблетки, които да подобрят усвояването на диабета от клетките на тъканите. И ако въпреки това, въпреки такова лечение с таблетки, не може да се постигне резултат, тогава вече на втори план идва и инсулиновото лечение при възрастните хора. Какви могат да бъдат осложненията от диабета? Знаем, че той е причина за отключване на много други заболявания. Така е. Така е. Захарният диабет е заболяване, което уврежда целия организъм.
има диабет на полиневропатия, т.е. засягат са нервите. И болните не усещат болка, могат да получат рани без да ги усетят. И това е полиневропатия. Развитие на заболяване на очите, офталмопатия и на отпадане на сърдечната дейност и така нататък. Има много, много усложнения на захарния диабет. Това е, така да се каже, поле за развитие и на други заболявания, тъй като пък повишеното ниво на кръвната захар при инфекции улеснява бактериите да съществуват и да се размножават. Така че много посочно е действието на хипергликемията, на високата кръвна захар върху целия организъм. При всички случаи трябва да се стремим да постигнем нива на кръвната захар с медикаменти или с инсулин, да стигнем нивата, които са за здравите хора. Лечението цели да смъкнем високата кръвна захар до нивата, които са за здравите хора. А това е да бъде кръвната захар не повече от 7-7,5 милимола на литър. При диабетиците тя е 10, 12, 15, че и 20 даже кръвна захар милимола. Това е много над. Много над. И нашата цел е винаги да смъкнем до нивата, които са за здравите хора. Важно е да се знае, че редовният самоконтрол намалява осложненията от диабета с около 35%. Доколко важно е извършването на профилактични прегледи при ендокринолог? Да, аз първо искам, преди това, искам да кажа, че за разлика от другите лекари в другите специалности, които не търпят болните да им дават акъл. Да кажат, ама аз туй, много по-хубаво. Не. Тук ние обратно, ние обучаваме нашите пациенти сами да се лекуват. Защото това е заболяване за цял живот. И трябва те първо да спазват диета, второ да си вземат редовно лекарства и трето да имат глюкомер вкъщи и да постоянно да го контролират. Защото при различни житейски ситуации, ако една кръвна захар е някъде гранична, при напрежение, при заболяване, тя веднага скача нагоре, тая кръвна захар. И те трябва веднага да вземат мерки. Защото задържането на високата кръвна захар, както вече казах, уврежда много органи. Профилактиката е важна в случая, да. Хората да се изследват. Затова ние обучаваме нашите болни сами да се лекуват. Да. Нещо, което в другите специалности го няма. Както вече казахте. Да. Другите специалности, да речем кардиология и т.н., те не допускат болните сами да се лекуват. Ние, напротив, искаме болните сами да се лекуват. Да бъдат обучени. Защото това е за цял живот и ние не можем през месец-два постоянно да ги контролираме как... Както казахме, самоконтрола, да, в крайна сметка намалява до голяма степен осложненията. И системно лечение. Кои са основните проблеми, така да кажем, които среща у нас един диабетик? Говорим за достъпността до инсулин, за разбирането от страна на другите хора, за самото лечение, може би. Аз мога да кажа, че в България лечението на диабета е добре установено. Преди всичко, когато има висока кръвна захар, общо практикуващи лекари са задължени да се консултират с специалист-ендокринолог. А да не почват сами лечение. Затова, защото могат да допуснат грешки или да недооценяване на състоянието на болния. Затова, по принцип, когато се установи захарен диабет от общо практикуващия лекар, той насочва към специалист. И специалиста вече може да прецени дали той да поеме по-нататък лечението или ако не е толкова рисково, да се провежда от този
лекар, който е на самия болен. Общо практикуващ. Освен това, още нещо. Ние обучаваме нашите болни от диабет. Обучаваме ги как да се лекуват и как да се хранят. Има курсове, които напоследък малко вече колегите много не им се прави, но ние правиме обучение на болните, като ги какви храни да консумират, какво да направят, ако кръвната захар много се вдигне и така нататък. Обучаваме ги за самолечение, което при другите специалности го няма. Да. Никой кардиолог не оставя болния сам да си лекува сърцето. Докато при нас е обратното. Пада ли възрастта на заболеваемост? Ето казахте, че тип А, първият тип диабет се проявява при децата, при юношите. Да. Има ли такава тенденция все по-млади хора да страдат от този вид заболяване? Тип 1 захарен диабет се дължи на това, че са увредени клетките, които произвеждат инсулин. Да. И затова там задължително трябва да се провежда инсулиново лечение с спринцовките, да се добавя липсващия инсулин под форма вече на инжекции, които се инжектират. Там също педиатрите са тези, които се занимават с детския диабет. Там просто те се обучават и родителите се обучават на самоконтрол. Разбира се, периодично на 3-4 месеца или понякога може и на по-малки интервали, отиват на контролни прегледи, за да се поддържа нивото. При възрастните хора обаче, които са над 40 години, където има тип 2, който не се дължи на недостиг на инсулина, на клетките, които не могат да усвоят глюкозата, при тях основното е лечение с таблетки. Метформин или метфогама. Метформин е първото лекарство, което се дава на тия болни. Да. Всъщност, може би тук да кажем, че до голяма степен важна е ролята и на родителите, защото, както казахте в началото, българин така обича да си похапва сладки напитки. Да. Може би родителите не са хубаво да ограничат тези неща в детска възраст, особено когато пък са предразположени децата. Да, така е. Така е, но нашите колеги от педиатрията обучават не само децата, но да. И родителите. И обикновено те отиват заедно при съответния лекар и и едините и другите да знаят какво да правят. Мисля, че педиатрията в България по отношение на диабета е много стриктна и много добре се справя с тези задължения. Професор Коев, аз ви благодаря изключително много за това гостуване, за важните неща, които казахте и ценни съвети, които дадохте, защото пак ще кажем, целта на този ден, Световния ден за борба с диабета, именно да се насочи общественото внимание. Аз се надявам, че сме успели да го постигнем това с вас. Благодаря. Желая ви успешна работа.